този ден, както беше ясно, както вече вие видяхте, се празнува, започна да се празнува в София, в България. Добре, че там се сетиха за това, че тук у нас в Бесарабия живеят толкова хора, толкова българи, които се чувстват българи и се гордеят от това. Потвърждение на това през този ден звуча по цялата област и Одеса. В Одеса бе проведен флашмоб, голямо българско хоро. За това как премина той, вижте в следващия сюжет. На 29 октомври, в Деня на бесарабските българи, един от площадите в Одеса бе пробуден от тумкането на един мъж, наметнат с български флаг. Скоро той беше спрян от младеж, който го покани да посвирят заедно с друг музикант. И сам не можа да се стърпи и започна да танцува. И после извика, на което му отговориха стотици гласове. Всичко това бе флашмоб, голямо одеско хоро, който бе организиран по случай празника от българския младежки клуб «Актив». Тук се събраха над 120 български младежи и жители на града. Додахме да изтанцуваме едно българско хоро. Ага. А вие се учите? Къде се учите? В българска школа Азбуки Веди. Ага. И там ли се научите той да приказвате или ви от раждане той приказвате? Ние от ражданите приказваме, но там ние още набираме опит да си развиваме своята реч. Браво! А какво искате да намерите? Весело ли ви тук? Добре, весело. Много весело. Много е весело тук. Колко дълго можете да танцувате хоро? Трудя няма да умалее. Държи няма да умалеят краката. А искате ли да сте в българския младежки клуб «Актив»? Искаме. Много искаме. Трябва първо да пораснем. Ще пораснем? Ще бъдем там. Музикантите не спираха да свирят, а будните българи не спираха да играят. И въпреки, че по правилата на флешмоба трябва той да продължи не повече от 15 минути, и тук неспирните българи внесоха свои промени. Та нали по всички правила българското хоро трябва да е много дълго, с много хора и много красиво. Днес ние празнуваме Деня на бесарабските българи. Този празник се празнува по инициатива на България от 1938 година и днес ние, потомици на тези българи, които се преселили 200 години преди, също отмечаваме този празник в Одеса. И днес по инициатива на български младежки клуб «Актив» на Куликово поле се стои най-голямо одеско хоро в честа на този замечателен празник. Ние искаме днес да спомним тези хора, които се прибрали от България в Украина, както да се каже, да не станат по-богати, да не станат по-заможни, да станат българи да се останат. И днес искаме да спомним фамилиите на Александър Малинов, на Теодоров Балан, на Вулпе, тези хора, които играли голяма роля в живота и политически, и икономически, и културен живот на България, нова България, възрождена България. Така че честит празник на всички, присъединявайте се! Този ден в младежката ушакция с удоволствие се включиха и по-възрастни хора, и съвсем малки. На всеки участник бе вързана символична лентичка в трите основни български цвята. Днес в Деня на бесарабските българи ние организираме българския младежки клуб «Актив» и Всеукраинската обществена организация «Конгрес на българите в Украина» флешмоб одеско голямо хоро. И за да подкрепим на съзнанието на нашата младеж какво е това днешният празник и да му тропнем вино на истинско българско хоро. Ние това да си го представим, че един голям мигдан в някакво село, както се казва Одеса, просто за всеки един, за млад, за стар, който иска да се посети България и иска да се зареди с енергия, така, позитив и българската танци и българската музика.
Ето по този начин в Одеса бе отбелязан деня на бесарабските българи от българските младежи. Те обещават, че това няма да е последното голямо хоро в Одеса.